Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Fortnite Криеница. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тези лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате Support Creator кода ми в Fortnite, ако желаете. И нещо специално, което готвим за вас. Утре на стрима от 16.00 във Facebook страницата ми, към която, разбира се, линк ще има долу в описанието, ще правим масови обири, не на магазинери, а на сейфовете на бензиностанциите, като планът ни е гениален и, ако искате да го разберете, елате утре на стрима. Подготовката ще бъде доста дълга, ще ни трябват заложници, ще ни трябват мотори, ще ни трябват коли. Ще бъде брутално, така че не изпускайте утрешния стрим. А сега, приятно гледане. Аз гоня! Ай ти гониш, монстъре! Айде гоним! Дръжте ги! Чакай да провери в... тука в храстите. Стой! Ти след мен ли скачаш? Спри, бе! А... Вау! Чакай! Как пълкнах тука? Има някой на покрива. А, чакай, аз трябва да се увеличи звука. Така, има някой в началото, според мен. В бараката! Човек в бараката! В бараката? Да. Чакай, остава. Ой, е. О, си хвоста. Какво ги мятеш? Някой е в короната на дървото. Видях го! Коце! Беше в короната туалетна хартия. Някой тука при мен е в короната на дървото. Чакай! Корона туалетна, бе! Та, там корона ли? Дейте за масен. Виждам го! Бум! Браво! Така. В къщата, в къщата. Да, да. Ей, днес имам орлово око. По принцип съм сляп като куче, ама... Опа! Рип! Удол! Точно под нас! Точно под нас! Не е тук. Тихо, тихо! Дори не знам какво беше. А, видях какво беше. Леле, аз убих всички. 4 убийства. Изи, изи. Мале. Беше една обърната чашка. Как стана обърната? По принцип седиш прав като пилон. Айде, монстър, крий се. Защо? Монстър... Ела да видим дали мога да ти използвам. Ела да видим дали мога да ти използвам. Я, виж, ако можеш, имам идея, пуша. Не мога да те използвам. В такъв случай... Не, по-добре другото стъни. Не знам. А, браво! Браво, монстъре! Какво? Златен си! Веднага му... Златен съм та. Ама не знам дали искам да съм това точно. Еми, не знам. Може да искаш, може да не искаш. По-скоро не искам. Чакай малко. Внимавай! Някой свири ги разсейва. Моля те, не. Що ли викирам толкова много? Не знам, чай, че има някакъв при мен. Той съм убит. Супер. Не, не, моля те, не. Опа, някакво момиче идва при мене. Аааа, ябълка е, ела. Моля те. Осе, мата. Осе. Където са, не ме убивай! Не ме убивай ти! Не! Не! Къде си, бе? Не знам, ма. Аааа! Добре! Не, бе! Не, брат! Защо само я, вече няма да стана друго съня, бълка, писам и това е много смешно.
Къде съм, Гоце? Къде съм? Айме, къде съм? Мале... Колко време... Мат... Нали? Ще умреш. Тихо. Търсиме ви. Елате, пиленца. Има някой тука. Тук има някой 100%. А, няма. GG факапнах толкова брутално. Предполагам. Толкова брутално. Шшт. Опа. Не бе, брат, няма да... Не ми си играш, брат. Не мога, брат, майка. Първия. Виждам бананчето. Ти търсиш ли бе? Е, много ясно. Опа. Не, който ще ми бахти нога. Няма го намерите. Какво ще ви кажа, че търси на края? Няма го намерени бе! Их типа как погледна нагоре за ръка. Той знае, че обичам да ходя по дървета. Добре, а той как? Добре, аз мисля, че само на едно дърво му се качи. Бате, пак те разтягам. Майната ми няма да играе. Опа, Коце, Коце. Аз спирам, само да ти кажа, това ми е последния клип на Fortnite Крин. Какво ти е това? Последния клип на Fortnite Криница. Всички научиха на изуст местата и знаят къде. Ам не. На, не ми казвай не. Искаш ли да не ме откриеш? Аз мога да се завърля някъде на невидно. С ябълка, ама... Някой ме отсеки. Някой те оцелил, няма живи, които да дадат. А ти си, ти търсиш ли бе? Да. Чакай да чуем битката. Така, здравей, бате монстъре! Чакай, това не е ли наш? Здравей, Коце! Да, тича си човек, можеш да убия един. Много съм смотан. Коце, какво алергия ли ще хващаш от цветята? Монстъре, ти къде си? Пак ли ти при тях? Гледай, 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 барикада, барикада от цветя. Коцето, полиани, тя така, бой! Бой, Коце! А! То наистина има лиана, бе! Брат! Има някой вътре. Чакай, видях стъпки! Някой ходи в хамбара. Е, опитах се на рандъм да убия някой. Някой скочи през покрива, чух го. Или това беше наш. Моля ви, моля ви, моля ви, пак стъкнаха се по място, е. Айде, разкарайте се от тук. Е, вече, ако някой тук ме намери... Моля ви, моля ви, моля ви, моля ви, моля ви. Василе, ти гадна мръсна, но лай пръскаш. Масо. Айде, приятен ден. Е, не бе! Какво не бе, бак, маха си. Откъде знам, че си бил ти? Казах ти, че съм аз. Не знаех, че си ти... Казах, че си стъкнал, откъде знам, че си там? О, да. Само аз постанах. Тука се чува! А, някой те думна. Абе, днес оцелях ли веднъж до края?
Не знам и аз, но поне станаха забавни моменти и най-вече имах късмет докато търсех, защото първия рунд избих абсолютно всички. Разбира се, монстър нямаше как да не се изнерви, той като не си намери място да се скрие и го убият. И директно откача. Все пак се надявам да ви е харесал епизода. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи, както и към Facebook страницата, където съм на живо, има долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!